Тревор, ако ни го гони пак полицията или прави някакви глупости, просто той човек е ненормален. Той не е добре с съкъла. Просто си не е добре. Бак, аз знаех. Аз знаех, че го гонят полицайите, човек. Да си ненормалният човек. Психопат. Айде, полицай. О, ти се видиш ли, бе? Ева, всички полицаи, като се бият с мене, какво това нещо е? What the hell? Полицай, трябва да се би също полицай, той сме. Сега искате да се върви, а?